Здравейте, казвам се Адриана Ангелова, работя в сектор туризъм повече от 20 години. Директор бизнес развитие е моята позиция. Отговарям за хотелите на Никми, които са Гранд Хотел София, Гранд Хотел Милениум София, двата в столицата и Кингс Вали в Казанлък, който е новия ни обект в Централна България. Знаете ли, в годините, в които съм работила, започнах във времето, в което се пращаха факсове. Хартията беше едно от задължителните неща. Абсолютно всичко трябваше да е принтирано, файлирано по папки. Имахме огромни складове, но с годините действително хората намаляват целият този обем от допълнителна работа, място, в което да се съхраняват. И действително целият бранш се движи в тази посока. За мен по-скоро зелените практики започват като по-скоро спестяване на разходи. Бизнесът го прие по-скоро първо тази гледна точка, как да спестят разходи, и в тази посока вече се надграждат различни решения. Моето лично мнение е, че колкото повече зелени практики, толкова има оптимизация в разходната част, но също така възпитаваме хората да живеят в по-здравословен свят, както помагат на себе си, така и на околните. Като цяло, фокуса в обектите ни е намаляване на ползването на хартия. Категорично. Стимулираме гостите да си получават фактурите, да кажем, не принтирани, ами по имейл, да ги видят на таблет. Ако има нещо, което трябва да се коригира и тогава да се издаде, ако е необходимо. В допълнение на това, всичките ни чаши, сламки, брошури, нямаме абсолютно никъде нищо принтирано, всичко ни е съобразено в посока на най-малък отпечатък върху околната среда. Имаме стандартните неща, които ако на 3 дни може да сменим вашите кърпи и бельо, моля оставете или не оставете и така нататък. Отпадъците в нашите хотели се събират разделно. Имаме договори с фирми, които извозват тези отпадъци отделно. За нас е важно и да разбереме къде отиват те и дали се ползват действително по предназначение. Имаме в договорка в Кингс Вали Medical и Spa в Казанлък. Целият ни растителен отпадък отива към общинска компостираща система, която се използва в района на Казанлък. Съответно, за софийските хотели отново растителните събираме отделно отпадъци, хартията, разбира се, намаляваме изцяло, почти до минимум, освен ако не е изрично необходимо, ползването на хартия. Хотелите са дигитализирани максимално, както в конферентния център, там където има възможност за ползване на дигитални екрани, го правим максимално. Стаите са оборудвани с смарт телевизори, за да може всички менюта да са там, къде какво има, както в града, така и в хотела. Съответно, информацията да е предадена, без тя да бъде принтирана. Ползваме естествено картон, пластмаса категорично сме излязли извън ползването на пластмаса, сламки, всичките неща, които биха могли да бъдат от рециклируеми материали. Това е фокуса, в който работим във всяко едно звено при нас. Когато имаш стар обект, е малко по-трудно да се адаптираш към тези нови тенденции и желание на всички да се движиме в тази по-зелена посока. Когато сградата е нова, имаш някои бонуси, защото можеш да си я планираш така, че тя да бъде енергийно ефективна. Сградата от този тип, в който се намираме в момента в Милениума, всъщност е помислена точно в тази посока. Както стъклопакетите са в конкретни параметри, за да задържат топлина, за да допускат топлина отвън или хлад, лято, зима, така. Това се определя от класа на продуктите, които са ползвани и материалите, за да бъде направена сградата. Отделно инвестициите, които се предвиждат в новите сгради специално, това са нови технологии. Тези нови технологии, бизнес менеджмент системи, които контролират всеки 1 сантиметър в хотела, кога да се отоплява, дали да се отоплява, енергоспестяващи кружки, цялата сграда е с LED осветление. Имаме си процедури кога да се гаси външно осветление, кога да свети, дали да свети, колко да свети. Навсякъде, където е пътникопоток постоянен, имаме фотоклетки за включване на осветлението, съответно това спестява допълнително.
и много е важно всъщност в крайна сметка да можеш да измериш ти дали действително си спестил или не. Защото всички имат N на брой неща и практики, но в крайна сметка дали имаш системата, за да измериш колко наистина действително спестяваш, това е нещо, върху което според мен повечето компании трябва да се фокусират. Ние получаваме справки и различни отчети от тези системи, които ползваме за оптимизация, но би трябвало да надградиме все още, за да видим реално отпечатъка какъв е на нас като бизнес върху околната среда. В Kings Valley, в Казанлък, в хотела, който също е чисто нов, една година всъщност правиме сега на 27 декември, там сме се фокусирали върху фотоволтаици, които да можем да ползваме за собствени нужди, които всъщност те мисля, че да ни дават 10% от енергията, която е необходима за хотела. Другото, което е изключително важно за този регион, има минерална вода, като ползването на минералната вода влиза на над 50 градуса и излиза на 8, просто защото ние ползваме топлината от тази минерална вода за отопляване на абсолютно всички общи площи. Преди да излезе, ползваме максимум от нея, за да спестяваме ресурси. Ползваме в пране, химическо чистене, навсякъде ползваме такива препарати, които са пак биоразградими. Проверяваме си голяма част от доставчиците, които също трябва да отговарят на някакви параметри, за да могат да работят с нас. Междувременно това, което се наблюдава пък в последните години, договорите за настаняване на изобщо корпоративни, бизнес, конферентен, без значение от вида туризъм, действително търсят партньори, които да са sustainable и да са с зелени практики. Имаме събития, които не се случват в нашата дестинация, защото по техните политики те трябва да стигнат за максимум еди какъв си отпечатък върху околната среда, съответно избират по-близки дестинации. Това вече се наблюдава като тенденция. В договорите са заложени клаузи, като продуктите ми идват от екоферми, с които ние работим. Наистина трудно е, когато си много голям, да можеш да поемеш от малки екоферми количеството, което ти е необходимо, за да обслужиш бизнеса, но се стараеме. Поне в Казанлък за момента на 100% се справяме с местни производители. Но има клаузи от типа на не се ползва детски труд. На брой неща, които хората наистина вече обръщат внимание. Нали? По-широко спектър, не е просто от каква е цената, аз какво имам, ти какво ми даваш, доста по-широко е. Имаме и в трите ни обекта имаме станции за зареждане на електромобили. Преди няколко месеца си купихме още един електромобил, който да може да извършва трансфери в София от летище до хотел и обратно, съответно нали, за други вътрешни нужди на екипите. Фокуса ни е да надграждаме всичко това, което имаме до момента с по-добри практики. Гледаме, ходим, слушаме кое е възможно, кое не е. Новата тенденция в момента, примерно, има на високи големи сгради като нашата. Самите стъклопакети да бъдат тип соларни и да произвеждат енергия за собствената си сграда. Сега, при направен обект вече това е доста трудно, но би могло, разбира се, свързано с нови инвестиции, във времето да се планира и съответно етаж по етаж. Програмата, която трябва да завършим като такава наша вътрешна, специално насочено към екипа, ще бъде готова, предполагам, първото 3-месечие на 2024. Съответно ще направим серия от срещи, на които да се обясни. Взели сме предвид и това, че всеки един може да допринесе с някакви малки идеи, като малки стъпки, които правят в домакинството, за да разшириме, да стане по-достъпно, че всъщност това не е нещо много сложно и всеки един с малки стъпки може да допринесе за общото благо, най-общо казано. Всъщност това са неща, които сме планирали като обучение по тези програми, какви са ни целите, колко искаме да оптимизираме, в коя посока, в кой отдел с какво. Съответно ще се работи всеки един отдел по-отделно. Но това е нещо, което ни предстои. Хотел е този реално, всъщност тази година е реално работещ наистина на пълни обороти, защото отвори по време на COVID. Доста от процесите са адаптирани, доста нови неща са внедрени, нови тенденции, които трябва да вземем предвид също. Съответно, това е един от фокусите ни за следващата година. Всъщност, използването на материалите в обектите, голяма част от обратната връзка, която получаваме, всъщност е точно за качеството на материалите. Това, което е направил инвеститора, всъщност е работил с действително много качествени материали, с идеята да бъдат ползвани дълго време. Другото, което прави впечатление е дигитализацията. Няма брошури. Дори и да поискаш, има насока кое, къде, как да получиш.
Всичките ни менюта са направени на QR кодове. Да, разбира се, имаме и няколко принтирани. Все пак, нали, гостите са различни възрастови групи. Не искаме пък някой да бъде дискриминиран. Но въпреки това, всеки път се обяснява в каква посока следващия път могат да получат повече информация. Имаме максимално много системи, които са като канали за резервация, възможност за чек-ин, дистанционно пак фактурите, които се получават накрая от гостите при заминаване, да бъдат изпратени в електронен вариант, да не се принтират. Всяка една стъпка те води към това, че всъщност ние имаме посока, в която вървиме, нямаме пластмасови бутилки, имаме даже и няколко така форма, в които сме участвали, като щанда ни е бил специално с игри насочени нали, какво правиме ние като зелени практики. Бутилки стъклени, в които да могат хората нали, да ползват многократно. Имаме и доста конференции, които предпочитат вместо бутилка вода за всеки гост да сложат диспенсери с такива бутилки за многократна употреба, които после остават и като техен подарък. Цялото пък стъкло, което ние имаме, се натрушава от едни специални машини, съответно стои на по-малко място, отнема по-малко място и се извозва доста по-лесно после от фирмите от разделно събиране на отпадъците. Всичко, което имаме в лайфстайл хотел като Милениум, Кингс Вали също, Гранд Хотел София също в тази посока е без брошури, максимално много екрани, смарт технологии и оптимизация на всички допълнителни процеси, които биха могли да бъдат оптимизирани в тази посока. Според мен, да, би могъл обект като нашия, с екип като нашия, да води по-малките след него, но това е действително свързано с още много усилия. Имаме човек в нашия екип, който в момента е записан за обучение в тази посока, защото има наистина много неща, които още трябва да се направят, но за да имаш реални резултати, трябва да имаш и начин, по който да ги покажеш, за да можеш да заразиш останалите с този успех. И за нашия бизнес, който в последните години е доста разклатен, определено трябва да покажеш, че има и ефективност на разходите. За мен това, за момента на този етап, нашия бранш би могъл да се движи главно от спестяване на разходи. От мениджърски екип, от компания като визия, като бъдещо развитие, не мисля, че има съпротива. Напротив, както казах, нали, някои неща са предвидени още с построяването на сградите. Може би ще е по-трудно с колегите в различните екипи, защото има хора на различни възрастови групи са самите колеги. Дори аз от собствения си опит в моята си къща мога да изхвърлям разделно. Детето ми събира капачки, пластмаса, така. Имаме положителни така в тази посока. Добре се развиваме, но примерно по-възрастните ми роднини, те не ме разбират. Защо искам тая хартия да се слага тук, защо тази пластмаса трябва да се сложи там. В крайна сметка, маркетинга, според мен, трябва да донесе посланието, че действително тези неща, като се съберат разделно, отиват наистина за рециклиране. Това имам предвид, че тук ще ни отнеме повече време да работиме с така мисленето на по-възрастната група хора. Въпреки че вече голяма част от тях си оставят си дрехите в контейнерите за рециклиране. Очевидно, подсъзнателно вече работи. Надявам се, че няма да имаме такъв отпор и съответно като покажем точно измерването, кое как работи, защо и какви са ползите, мисля, че няма да има човек, който да каже аз това няма да го правя. Няма причина. Защо? Защо не? Както казах и по-рано, самите клиенти, нашите гости, те имат изисквания. Ако ти не отговориш на тези изисквания, дори да не се така асоциираш с тази зелена политика, няма как да останеш на пазара. Или се адаптираш и се надграждаш, или просто не е дългосрочно като стратегия. Нещата така са се завъртяли в глобален мащаб, което е страхотно, че просто всички трябва да се движим в тази посока. Няма избор. Хората просто няма да дойдат, защото ти не отговаряш на техните корпоративни ценности, политиката, които те следват. Няма как. Хората по един или друг начин просто трябва да завият в тази посока. В момента мисля, че Гърция даже работят в посока на разкриване на морското дъно, пак в посока еко, зелено и така нататък.
морското дъно като нов сегмент от техния туристически пазар за развитието на водолазния туризъм. Всички върват в тези посоки. Велоалеи са, каквото и да е. Няма вариант. Просто няма вариант. В Кингс Вали имаме и колела, които са велосипеди стандартните, които всички познаваме до момента. Имаме и електро, нали? Имаме вече избор. Но в един момент, според мен, ще изчезне аналоговия вариант, ще влезне дигиталния, да се чете зеления и просто ще се движиме в тази посока. Няма как. И младите го търсят, така че за да посрещаме младите, или се адаптираме, или няма да затвориме много далече. Ще е по-краткосрочно. Това е според мен.